Приятелството има нужда от малки жестове, като съобщенията, които ни карат да се усмихнем. А Nokia C300 ще направи деня ти по-добър. С него имаш постоянна връзка с приятелите си. Използваш в движение имейла, любимите си чатове и социални мрежи. Вземи Nokia C300 само за 1,90 на месец с Vivacom NetEncall Max. Сега на половин месечна такса, изключен на ограничен интернет трафик. Получаваш и свободни разговори в мобилната мрежа на Vivacom и 60 минути към други мобилни оператори. Vivacom. Всичко, което ни свързва.